Аяс. Не лошо центриране на Аяс към Бранимир Костадинов. И това е гол. Дунав повежда с гол на резервата. Нормален. Будинов отлично сваля за Диан Димов. О, прекрасно попадение. Още един корнер обаче. Този път по-различно изпълнение. 1-0 Диан Димов. Казах ви колко опасни могат да... Будинов. Шопов. Получи се рикошет. Миро Будинов остава сам срещу Янко Георгиев. 2-0 за Дунав. За Нефтохимик, а пък Дунав с още една контратака. Антон Огнянов този път реши да подава. Будинов 3-0. Истински разгром случай. Васил Шопов, русенци. Топка изнесена на фланга, последва мигновено центриран удар с глава на Бранимир Костадинов и това е гол. Притича топка за Шопов. Шопов дали ще завършва сам, удар на Шопов. Намеса на Андрея Христов, още веднъж Шопов. Под гредата, всичко е решено. Козмин Моци, Будинов. Към Антон Огнянов. Трима в наказателното поле. Изстрел на Мирослав Будинов. 1-0 за Дунав. Не успя Милан Борев. Марем. О, тук неразбирателство. 2-2. Центриране на Антон Огнянов към Мирослав Будинов. Възможност! 3-3. Страхотно попадение. Няма нарушение. Центриране към далечната града. Възможността за Дунав е на лице. Гол! Резултатът е изравнен 1-1. Стеньо. Тук добра възможност за Дунав Русе. Антон Огнянов и резултатът е открит. В 12-та минута кошмарна грешка. Безопасно небето. Юлян Ненов. Още веднъж топката е пратена в наказателното поле. 1-0 за Дунав. За Дунав. Шанс за второ попадение за русенци. Числен превес в половината на ЦСК. Това е Антон Огнянов. Изстрел на Антон Огнянов. 2-0 за Дунав. Чели обратно. Видим изпълнението. Пропуск. Емил Михайлов спасява. След това обаче резултатът е открит, защото Антон Огнянов Будинов открадна от Траян Траянов. Будинов, това е много опасно за Дунав. Стреля Будинов. След това там е Диан Димов. 2-0. 2-0 за Дунав. Шопов. Будинов. Юлян Ненов е свободен. Будинов решава да играе сам. Стреля 3-0. Райо Радетов през първото по време затрудни веднъж Стефано Кунчев, да видим дали ще го стори втори път. Огнянов този път ще стреля. Страхотно изпълнение на Огнянов. Следствие след нарушението, което извърши преди минута Антон Огнянов. Това е гол. Невероятна грешка. Към свой съотборник и сега пространство пред Юлиан Ненов. Напредна той и опита и центриране. Топката отново стига до Ненов и стрел. 1-0 за Дунав Русе. Правилна преценка на съдята. Междувременно Дунав Русе опитва атака по десния фланг. Нападението завършва с центриране към Будинов. Неуспешен опит да стреля! След това обаче удара е успешен. Топки. Възможност за центриране. Хубаво изпълнение. Удар с глава и това е 2-0 за Дунав Русе.